Спрете да пръскате реколтата си просто за здраве. От мен да знаете, гъбичките не се лекуват с молитви и сода. Ако растенията ви съхнат, въпреки че вътре е пълно с химия, проблемът не е в препаратите. Проблемът е в това, че не разбирате как работят те. Днес ще ви разкрия мръсната логика на фунгицидите. Защо Инфинито кастрира гъбата, как Луна и дърпа шалтера и защо без Signum и Switch трудът ви ще изгние. А тези две легенди дори няма какво да ги коментирам, но ще ви разкажа и за тях. Всичко това може да намерите на един клик разстояние на линка в профила ми. Първият препарат, за който искам да говорим, е Proplant. Това е вашата ваксина за корените. Прилагайте го докато още са бебета. Той убива заразата в почвата още преди да е докоснала стъблото и пази корените. Без здрав корен и най-скъпият фунгицид после отгоре е просто боя. Вторият препарат, за който искам да говорим, е Фунгуран. Това е вашата чиста мед, стои отвън и пази и е единственото нещо, което убива бактериите. Системните препарати не борят бактериози, само Фунгуран го прави. Тук вече влизаме в истинската наука. Инфинито не просто убива маната, той буквално я кастрира. Спира способността на гъбата да прави спори и заразата спира до тук и не се пренася на съседният корен. Луна Experience, тя е енергийният убиец, който блокира митохондриите на патогена, буквално му дърпа шалтера. При краставиците тя прави листата дебели и лъскави, но запомнете, Луната пази от бялото, но за кубинката ви трябва Инфинито. Ако искате домати, които изглеждат като нарисувани, тъмно-зелени, тук идва ред на Quadris и неговият апгрейдван вариант Urtiva Top. Те дават зеленият ефект, подмладяват растението и го карат да фотосинтезира по-здраво. Urtiva Top е вашата застраховка срещу алтернарията и черните петна. Сега ще ви кажа и една тайна. Може да имате най-хубавите, най-красивите, най-лъскавите листа, но ако плодовете ви изгният, губите всичко. Тук идва ред на Switch и Signum. Те правят невидима броня върху плода. Тази броня стои върху плода и го пази дори след като го откъснете. Това е разликата между твърдият домат на пазара и кашата в багажника на някой превозвач. И за финал, вашето лепило, Prevgold. Това е препарат за всичко. Той съдържа портокалово масло, което разтваря защитата на трипса и белокрилката и те буквално изсъхват. Същото прави и с гъбичките, но има една специална функция. Прилагайте го с другите препарати, за да залепите химията върху листата. Маслата в него действат като прилепител, при това с 0 дни карантина. Всички тези инструменти са на линка в профила ми, там където качеството е закон. А на всичкото отгоре пуснах и нов сайт и нов наръчник за краставиците, така че вече са 2 и може да ги изтеглите напълно безплатно, така че действайте!